Още преди началото на заседанието ДПС заявиха, че са против новите изборни правила, свързани с машинното гласуване, и въпреки че не се регистрираха, останаха в залата. От партията настояха твърдо промените в изборния кодекс, които са предвидени като точка втора в днешната програма, да бъдат отложени за края на работната седмица. Променяме изборния кодекс в условия на сериозна политическа криза. Променяме изборния кодекс в условия на разклатено доверие, и то не от вчера, в избирателния процес. Променяме изборния кодекс в условия, в които не е ясно колко време ще функционира парламента и дали ще има възможност за това да се направят нужните корекции. Според Цонев, управляващите за пореден път вършат законови промени, без да се вслушат в предложенията на опозицията. В крайна сметка, предложението за отлагане бе отхвърлено, а депутатите продължиха заседанието.